Аз самата за първи път идвам тук и съм безкрайно изненадана на хармонията и на емоцията, която блика от техните картини. Познавам Алекс отдавна. Виждала съм картините на Георги в парламента и искам да ви кажа, че човек, като застане пред която иде от тези картини, иска да я има. Това е една невероятна страст да притежаваш нещо така, както искаш да притежаваш един мъж или както искаш да притежаваш една жена. И може би това ги е събрало. Не само защото и двамата са лъвове. Тя е една огнена лъвица, той не по-малко страстен лъв. И това нещо се вижда в техните картини. Пастелите на Алекс има толкова женственост, и толкова емоция, и толкова обладание, че може би всяка жена, която обича, иска да бъде обичана и която така страстно жадува живота, иска да притежава тези картини. Аз ги имам, искам да ви кажа. И съм ги сложила до картините на Светлин Русев, което смятам, че за Алекс е нещо така много прекрасно. Те се съчетават невероятно. Картините на Жоро са такава умая, че който застане срещу неговите къщи, Родовски, иска тези къщи да ги гледа, да стои срещу тях и да се отморява. И може би за вас е необичайно, че аз като политически журналист така приех тяхната покана да открия една изложба. Аз няма да ви говоря като изкуствовед, защото не съм изкуствовед.